So this. Георги Пенел, Авел Чон, Авел Евдоска, Авел Чон, Авел Евдоска. О! Авел Чон, Авел Евдоска. Авела Евдоска, Евдоковски, Епаенски, Еколнаваки. Soga gera srondie, avem un cion. Evdoska e Kolnavaki. Penema Gheorghe Romanen. Naši bugine pekera, kaj si va, završi me. Kaj si? Ka Drago, ka Vrču, ka Drago, ka Vrču. Naši bugine pekera, kaj si završi me. Ave učon, ave velikva, e kereski, e Kolnavaki. Allez, let's go. Allez, on va se Aveva Evdoska, aveva Ochon, aveva Evdoska, e Kereski, e Kolnavaki. Всички върчащи лишета без покритие. Нема Георги. Салон. Каза само на 16 години има къща на негото име и майка му и баща му са трудят за него. На негото име е къщата. Само на 16 години и вече има и вече има къща на неговото име. Георги се, игила, пал. Евала.